Айде сега да видим баганцето. Трябва да подготвя мазнина, да го намажа още. Ето се това, ти нали това си подготвил? Ма тези чехли ще трябва да ги махнем. Тези чехли ще трябва да ги махнем. Айде, Жори, виж сягането, мами. Да, аз го слагам тук. Сега го дебро. И го слагам. Дайте колелото! Колелото го пуснем после. Сега го пускаме колелото. Да, и сега го пускаме кидала. Ето това е агънцето. Виде, я приготви перачения олио. Не мога. Заета съм да снимам. Защото искате хем клип да ви правя? Ето сега, уважаеми приятели, това е нашето агънце. Номер 1 агънце. Айде, Боже. Татко, ето си това.